Здравейте на всички! Днес в това видео ще ви покажа как да наредите купчето на Рубик по метода на Джесика Фридрич. Значи първо да ви кажа, ако не може да наредите купчето на Рубик, първо научите основния метод, тогава този метод. Защото иначе няма да може да го научите, ако не знаете основния. Ако знаете вече основния и трябва да сте под минута и 30 секунди, за да учите този метод. Иначе ще ви е по-трудно да научите този спид метод. Значи, този спид метод на Джесика Фридрич е един от най-използваните спид методи за рейната на купчето на Рубик 3 на 3. Всички спид кюбъри го използват, като Мац Валк, Феликс Земдекс, Кевин Хейс и така нататък. За да научите целият метод, ви трябват 79 алгоритъма, но не се шашкайте, ние няма ги научим всички наведнъж. Купчето на Рубик по този метод на Джесика Фридрич се реди в 4 стъпки. Първата стъпка е кръст. Ето белия кръст. Няма значение дали почвате с бяла страна или която страна си искате, обаче всички новаци, като почнат да учат някой метод, почват с бялата страна, защото всички туториали, т.е. видеота, които ви учат как да направите нещо, всички туториали започват винаги с бялата страна и затова всички хора започват с бялата страна. Втората стъпка е да научите да наредите, първите два реда на купчето на Рубик. Ще изглежда нещо такова. Третата стъпка и предпоследна стъпка, вие ще имате куб, който изглежда така, но и в жълта страна ще бъде наредена, обаче този ред ще бъде разбъркан. И последната стъпка и финална стъпка е да наредите кубчето. В този случай ни е нужен този алгоритъм и вече кубчето е наредено. Значи, за да научите тези алгоритми, първо трябва да научите нотациите. Нотация значи завъртането на страните. Ако на екрана е изписана главна буква Р, това значи да завъртим дясната страна един път по часовниковата стрелка. Ако пише Р с апостроф, това значи да завъртим дясната страна един път наобратно на часовниковата стрелка. Ако пише R2, това значи да завъртим дясната страна два пъти. Няма значение дали е по часовниковата стрелка или наобратно. И R идва от right на английски, дясно, т.е. Следващата страна е лявата страна, ще ви покажа. Ако пише главна буква L, това идва от английски left, т.е. ляво. Ако пише главна буква L, това значи да въртим лявата страна един път по часовниковата стрелка. Ако пише главна буква L с апостроф, това значи завъртим лявата страна един път наобратно на часовниковата стрелка. И пак също при дясната. Ако пише L2, това значи да завъртим лявата страна два пъти. Вие може да запомните буква L, нали, за по-лесно като ляво, защото буквите съвпадат. Следващата нотация е горна страна. Ако пише буква U, главна буква U, това значи да завъртим горната страна един път по часовниковата стрелка. Ако пише главна буква U с апостроф, това значи да завъртим горната страна наобратно на часовниковата стрелка. И както е също при предишните две страни, ако пише U2, това значи да завъртим горната страна два пъти. Следващата страна, която ще ви покажа, забравя да кажа, U идва от up, т.е. горе. Следващата страна, която ще ви покажа, е долната страна. При тази страна е буква D, идва от down на английски, т.е. долу. Ако пише буква D, главна буква D, това значи да завъртим долната страна един път по часовниковата стрелка. Ако пише главна буква D с апостроф, това значи обратно на часовниковата стрелка. И ако пише D2, това значи да завъртим долната страна два пъти. Следващата страна е, ще да забравя да кажа, D идва от down на английски, което значи долу. Вие може да запомните долу като D като долу, обаче може да се обърквате
Да, дясно ли беше сега или долу, така че по-добре го запомнете като down. Следващата страна, която ще ви покажа, е предната страна. При нея е буква F. Буква F значи фронт, това значи отпред. Ако пише главна буква F на екрана, значи се въртим предната страна един път по часовниковата стрелка. При тази страна е най-лесно да разберете дали е по часовника или наобратно по часовниковата, защото то е с лицето напред и може да си представите часовника по-лесно. Ако има буква F, главна буква F с апостроф, това значи да завъртим предната страна наобратно на часовниковата стрелка. По този начин. И ако пише F2, това значи да завъртим предната страна два пъти. Последната страна ще ви покажа задна страна. При нея е буква B. B идва от back на английски, т.е. отзад. Ако пише главна буква B, това значи да завъртим задната страна е по този начин. Ако пише B с апостроф, това значи да го завъртим по този начин. Защото задната страна е отзад, може да се объркате дали е кое е на часовниковата стрелка и кое е по часовниковата. Запомнете примерно кое ви е мястото, кое ви е отпред, оранжевото в този случай. Завъртате куба, ако пише примерно B, завъртате B по часовниковата стрелка, т.е. задна страна и след това връщате куба там, където сте били и продължавате с алгоритми. И по същия начин, ако пише B2, това значи да завъртим дясната страна два пъти. Следващите нотации, които ще ви покажа, са горе-долу същите. Ако пише малка буква, до сега бяха все главни букви. Ако пише малка буква U знаем вече, че е up, горна страна. Ако пише малка буква, забележете малка буква U, това значи да завъртим първите горни два реда един път по часовниковата стрелка. Ако пише малка буква U с апостроф, значи да завъртим тези редове наобратно на часовниковата. И по същия начин, ако има малка буква U2, два пъти да завъртим горната страна. Горните два реда, извинете. Ако имате малка буква D, това значи да завъртите долната страна един път по часовниковата стрелка. Ако имате малка буква D с апостроф, това значи да завъртите долните два реда един път наобратно на часовниковата стрелка. И ако имате D2, това значи да завъртите долните два реда два пъти по часовниковата стрелка. Същото е и с другите страни. Малка буква R е так по този начин. Малка буква R с апостроф по този начин. И малка буква R2 е по този начин. Малка буква L е по този начин. Малка буква L. Извинете, малка буква L с апостроф е по този начин. И малка буква L е по този начин. А малка буква L2 е по този начин. И съответно, ако имате малка буква F, е по този начин. Ако имате малка буква F с апостроф, е по този начин. Ако имате малка буква F с 2, това значи завъртите предните два реда два пъти. Ако имате малка буква, всъщност не мисля, че има алгоритъм, в който ще ви е нужен малък F и малък B, но аз пак ще ви покажа. Ако имате малко B, това значи завъртите задните два реда един път на часовниковата стрелка. Ако имате малка буква B с апостроф, това значи наобратно на часовниковата стрелка и малка буква B2 е по този начин. Сега последните нотации са: ако имате буква M, главна буква M, това идва от middle, т.е. среда, това значи завъртите средния ред нагоре. Ако имате M с главна буква M с апостроф, това значи надолу. Има също и нотации за тези средни редове и за тези, обаче на нас няма да ни бъдат нужни. Ако имате буква Y, малка буква Y, значи да завъртите куба. Забележете, това вече не е завъртане, в смисъл не е да завъртиш страна, вече е ротация, т.е. да обърнеш куба. Ако имате малка буква Y, да завъртите куба по този начин.
Ако имате малка буква Y с апостроф, завъртите куба по този начин. И ако имате малка буква Хикс, това значи завъртите куба по този начин. И ако имате малка буква Хикс с апостроф, по този начин. Също имате и малка буква Z, обаче тя няма да ни бъде нужна, но пак ще ви я кажа. Z, малка буква Z е по този начин и малка буква Z с апостроф е по този начин. Това са всички нотации, които трябва да знаете, за да наредите купчето. По-добре се упражнявайте, трябва да ги научите на изуст, задължително е, за да научите всички алгоритми. Това явно е края на нашия видеоклип за това, за нотациите при купчето на Рубик. Надявам се да ви е помогнало. Ако искате нещо да ме попитате, не се колебайте да ме попитате на този профил, paceta_99, в сайта, в българския форум за купчето на Рубик. Аз ще сложа долу линка долу при информацията. Ако не ви отговарям, когато ме питате на лично съобщение, това е защото не ме известява. Най-добрият начин е или да направите тема, или да попитате, да зададете въпроса си в вече готова тема, за да не пълните сайта с теми постоянно. Но за да поствате или да пишете, първо трябва да си направите регистрация. Тя трае до 5 минути. Не е голям проблем да си направите. Ако аз не ви отговарям на въпросите, дори да сте го написали в някоя тема, сигурен съм, че някои други потребители на този форум ще ви отговорят с удоволствие. Ако искате да научите останалата част от този метод на Джесика Фридрич, минете към следващото видео и чао!